Благодарим отново на всички танцуващи, а сега моля за вашите аплодисменти за нашата ромска перла, а това е София Маринова! Здравейте, приятели от мен! Много се радвам, че аз мога да поздравя младоженците. Искам да ви пожелая да бъдете живи, здрави, щастливи, влюбени и пълна къща с деца, разбира се. За вашите кумове, за вашите родители, за всички приятели и роднини, които сме уважили вашия празник и сме тук на здраве и добре дошли. Ще изпея Василица като начало, да може да танцувате вие и вашите кумове и родителите, а след това ще изпея нещо весело. На здраве! Vasili, това да и састипе, буд бахталипе, те е сайн манушен, барвалипе, ando nevo breš, oroma šugeren, te ovel, bahtali, e Vasilica romani, kaja gili, saromeke. Cipe, a me te bistras Kaya gili, saro me kera Obila cipe, a me te bistras Специално за младоженците и за всички гости на здраве и добре дошли! Amare querente, barbaricave, eterne, basta cacciumide, opuranelen, broșca caden, bare papina, vom cacine, te amen, Vasili. Bahtalipe, te saet manushen, barvalipe, ando nevo bresh, aroma shugeren, te ovel, bahtali, e Vasilica romani, kaya gili, saromeke, mekera, obila cipe, te bistras романи. Благодарим на младоженците, на всички танцуващи.